Ще му чи Четани Чаритамрита, глава 5 на Мадхи Лила, дейностите на Сакши Гопала. Шрила Бхактивинода Такура дава следното обобщение на 5 глава в своята Амрита Праваха Бхаша. След като преминал през Яджапур, Шри Четани Махапру стигнал градът Катък и там отишъл да види храма на Сакши Гопала. Докато били там, той чул историята за Сакши Гопала от устата на Шри Нитянанда Прабху. Веднъж имало двама брамани. Единият по-възрастен, другия по-млад. Жители на Видьянагара. След като минали през много места на поклонение, двамата брамани накрая достигнали Вриндаван. По-възрастният брамана бил много удовлетворен от служенето на младия брамана и пожелал да му предложи своята най-млада дъщеря в брак. Младият брамана чул обещанието на по-възрастният пред Гопал Мурдито във Вриндавана. Така Гопала станал свидетел. След като двамата брамани се върнали във Видьянагара, по-младият брамана повдигнал въпроса за този брак, но възрастният брамана, поради задължение към своите приятели и съпруга, отговорил, че не си спомнил за обещанието си. Поради това младият брамана се върнал във Вриндавана и разказал цялата история на Гопаладжи. Така Гопаладжи, задължен от предното служение на младият мъж, го предложил до Южна Индия. Гопаладжи следвал младият брамана, който можел да чуе звука от звънчетата от глезените на Гопаладжи. Когато всички хора от Видьянагара са събрали Гопаладжи, свидетелства за обещанието на възрастния брамана. Така се осъществил този брак. По-късно царят на държавата построил прекрасен храм за Гопала. След това цар Пурушоттама Дева на Ориса бил оскърбен от царят на Видьянагара, който отказал да му даде дъщеря си в брак и го нарекал метач на Бог Джаганат. С помощта на Бог Джаганат цар Пурушоттама Дева се сражавал с царя на Видьянагара и го победил. Така той управлявал, а не всъщност, взел и дъщерята на царя и неговото царство. Тогава Гопаладжи бил много задължен на предното служение на цар Пурушоттама Дева и бил донесен в храма на Катък. След като научил този разказ, Четани Махапрабху посетил храма на Гопала и в голям екстаз на любовта към Бога. От Катък той отишъл в Бхубанешвар и видял храма на Бог Шива. Така той постепенно стигнал в Камлапура и на брега на река Барги той е стигнал до храма на Бог Шива, където той поверил своята саньяса данда на Нитянанда Пру. Обаче Нитянанда Пру щупил дандата на три и я хвърлил в река Барги, на мястото наречено Адхаранала. Ядосан, че не си получил обратно дандата, Шри Четани Махапрабху напуснал компанията на Нитянанда Пру и продължил сам към да види храма на Джаганат. Текст първи. Падбхям чаланья пратима сварупо брахманна дево ишатаха гамням дешам вяяу пипркрите дубхетам там сакши гопала махам намосми. Отдавам споредните си почитания на върховната божествена личност Бога Брахманя Дева, който се е появил като Сакши Гопала, за да благослови един браман. 100 дни той пътувал през страната, ходейки на крака. Така неговите дейности са необикновени. 2.
Джая Джая, Шри Чайтанья, Джая Нитьянанда, Джая Двайта Чандра, Джая Гоура Бхакта Вринда. Слава на Бог Чайтанья Махапрабху, слава на Бог Нитьянанда Прабху, слава на Двайта Прабху, слава на всички предани на Бог Чайтанья Махапрабху. Три. Чалите, чалите, айла, Йоджапура, грам, Вараха, Такур, Дики, Корила, Пранам. Вървейки, вървейки, Шри Чайтанья Махапрабху и групата му накрая пристигнали в Яджапур, на брега на Вайтарани. Там той видял храма на Варахадев и отдал, и му отдал смирените си почитания. 4. В храма на Варахадев Шри Чайтанья Махапрабху бяха танцувал и отдал молитви. Там прекарал нощта в храма. 5. След това Шри Чайтанья Махапрабху достигнал Катък, където видял храма на свидетеля Гопала. Когато той видял муртито на Гопала, бил много удовлетворен от неговата красота. 6. Докато бил там, Шри Чайтанья Махапрабху пел и танцувал за известно време и така погълнат, той отдал много молитви на Гопала. 7. Тази нощ Шри Чайтанья Махапрабху останал в храма на Гопала и заедно с всички предани той чул разказа за свидетеля Гопала с голяма радост. 8. В миналото, когато Нитьянанда Прабху пътувал из цяла Индия, за да види различни места за поклонение, също бил стигнал до Сакши Гопала в Катък. 9. Тогава Нитьянанда Прабху чул историята за Сакши Гопала от хората в града. Сега той е разказал отново и Бог Чайтанья Махапрабху учил разказа с голямо удоволствие. Пояснение. Храма на Сакши Гопала се намира между пътя Кудра, между всъщност железопътната спирка на Кудра и тази на Джаганата Пури. Муртито в момента не се намира в Катък, но когато Нитьянанда Прабху пътува оттам, муртито било на това място. Катъка е града Пориса, намиращ се на река Маханади. Когато Сакши Гопала бил донесен от Видянагара от Южна Индия, той останал за известно време в Катък. След това той се намирал за известно време в Джаганат Пури, в храма на Джаганат. Изглежда, че в храма на Джаганат имало някакво несъгласие между Джаганат и Сакши Гопала, което се нарича приема халаха, спор на любовта. За да се разреши този любовен спор, царя на Ориса построил село на около 11 мили от Джаганат Пури. Селото било наречено Сатявади и Гопала бил поставен там. След това новия храм бил построен. Сега има спирка, наречена Сакши Гопала. И хората отиват в Сатявади, за да видят свидетеля Гопала. Спор между мурти. А сега си го има. Да, према Калахала. Да, там е. На същото място. Но както и в Джаганат не може да се влезе, и там не може да влезе ние. И не може да видим красотата на Сакши Гопала, само с ушите си може да видим. Слушайки. 10. Снимки няма. Не съм виждал никъде снимки. А в миналото в Видянагара, в Южна Индия, имало двама брамани, които пътували дълго, за да видят различни места за поклонение. Първо те посетили Гая, след това Каши и Праяк. Накрая с голяма радост стигнали до Матура. 12. След като достигнали Матура, те посетили различни гори, различните гори на Вриндавана и достигнали Говардана хълма. Те посетили 12-те гори и накрая достигнали града Вриндава. Пояснение. 5-те гори се намират на източната страна на река Емуна са Бадра, Билва, Лоха, Бандира и Махавана.
А седемте гори, които се намират на западната страна на Емуна, са Мадху, Тала, Кумуда, Бахула, Камя, Кадира и Вриндава. След като посетили всички тези гори, поклонниците достигнали мястото, наречено Панчакроши Вриндаван. 12-те гори, Вриндавана, гората Вриндавана, достига до града Вриндавана, от града Вриндавана до Нандаграм и Варшана. Разстояние около 32 мили. В което градът на Панчакроши Вриндавана се намира. 13. В селото на Панчакроши Вриндавана, на място, където се намира сега храма на Говинда, имало голям храм с обожание, с пишно обожание, на, където извършвали пишно обожание на Гопала. 14. След като се изкъпали в различни места за къпане по брега на Ямуна, като Кешегат и Калиагат, поклонниците посетили храма на Гопала. След това те си починали в този храм. 15. Красотата на Гопала открадна умовете им и, чувствайки голямо щастие, те останали там за 2 до 4 дни. 2 или 4 дни. Дуичари. Дуичари. От 2 до 4. 16. Един от двамата брамана бил възрастен мъж, а другия млад. Младия придружавал възрастния и му помагал. Наистина, младият брамана винаги отдава служение на възрастния и възрастният мъж, много удовлетворен от служението, бил удовлетворен от него. 18. Възрастният мъж казал на младия: ти ми отдаваше различни видове служене. Помагаше ми в пътуването по всички тези святи места. Във всеки... дори моя собствен син не ми отдава такова служение. Но по твоя милост аз не се изморих, докато бяхме на това по време на това пътуване. Ако аз не ти покажа, покажа своята почет, ще бъда неблагодарен. Затова аз ти обещавам да дам дъщеря си, да ти дам дъщеря си. Каня Дана. 21. Младия браман отговора: скъпи господине, моля те, чуй ме. Ти казваш нещо необичайно. Такива неща никога не се случват. 22. Ти си принадлежиш към най-аристократично семейство, добре образован и много богат. Аз нито съм аристократичен, нито съм потомък, нито пък притежавам добро образование и богатство. Пояснение. Заради минали дейности човек може да бъде облагодетелстван с 4 богатства, да има, да се роди в аристократично семейство, да има добро образование, да е много красив или да има достатъчно богатства. Тези симптоми на благочестиви дейности, това са симптоми на благочестиви дейности, извършени в предишния живот. В Индия все още аристократичните семейства не приемат бракът с обикновено семейство. Макар и кастата да е същата, за да се поддържа аристократичността, такива бракове са отхвърлени. Никой беден мъж няма да посмее да се ожени за дъщерята на богат човек. Поради това, когато възрастният брамана предложил на младия своята дъщеря, младия брамана не повярвал, че това
е възможно да се ожени за нея. Затова той попитал възрастния брамана, защо той му обещал нещо, което е безпрецедентно. Аз съм Будва. Аз съм Баба. И това било нечувано за един аристократичен човек да предложи дъщеря си на личност, която нито е образована, а която е необразована и бедна. 23. Господине, аз не съм подходящ младоженец за твоята дъщеря. Аз ти отдавах служене само за да удовлетворя Кришна. Кришна прития кари томара сева вявахара. Пояснение. И двамата брамани били чисти вайшнави. Младия мъж се грижил специално за възрастният, за да удовлетвори Кришна. Шримад Бхагаватам 11.19.20, но Кришна казва: Мадбхакта пуджа бьядика. По-добре е да се отдава служение на моя предан. Така, според Гаудия Вайшнава, философията на Чайтанья Махапрабху, е по-добре човек да е слуга на слугата на Бога. Човек не трябва да се опитва да служи на Кришна директно. Един чист Вайшнава служи на слугата на Кришна и се отъждествява като слуга на слугата на Кришна. Това е удовлетворяващо за Бог Кришна. Шила Народ Там Дас Такур потвърждава тази философия. Чадия Вайшнава Себа Нистара Пея Чекева. Докато човек не служи на освободен Вайшнава, той не може да постигне освобождение. Като директно служи на Кришна, той трябва да служи на слуга на Кришна. Ще спрем тук. Следващия текст има дълъг коментар. Го оставяме за утре. Да. Как е разказал Прабхупад в началото, накратко. Възрастния брал на кал. Не си спомня за такива обещания. Става на дома свидетелство. Да, и приятелите. Бил в неудобна ситуация, всъщност ще видим, както ще бъде описано като детайли. Имало причина за това. Жена му казала: самоубивам се, ще изпия отрова, ако дадеш дъщеря ни на това бедняк. Сина му казал: никога не стане, само през трупа ми. И понеже бил чист Вайшнава, възрастният брамана се молил: о, Кришна, помогни, какво да направи. Нищо не мога да кажа. Отишъл и казал: да, да. Отишъл. Не, всъщност той предложил на сина си: какво да направя? Аз съм дал обещание. На кого си дал обещание? Ми пред Бога. Кой го интересува това? Кажи му така на това младия. Кажи му, ако Бога дори, ще го приеме. Прабхупад каза, той е бил такъв атеист, че не е вярвал изобщо. Сина му. Да. Искал, това е сигурно. Една статуя никога няма да дори. Джай. Шрила Прабхупада ки джай.